хора, аз съм Росен. Аз съм Жоро. Аз съм Йонка, те сега ще снимаме клип. Аз съм Димитър и ще... Каквото и да е. Добре, сега, загубилия, който изпусне топката, ще пие разтворена паста в вода и нашия снимач. Така. Едно. Не силно. Леко чаши. Там на дни. Сега ти, Жоро, трябва да го пиеш. Тази пиеш. От тази. При третото трябва да правиш вече кръчето. Да. Три да направиш. Не ще пиеш. Да спирам ли? Дайте му уния тапана. Да спрем ли клипа? Не. Окей. Пак пиеш. Пак, аре, при третото сега отивам да взема топката за кръчетата ти. А ние продължаваме. Не, ще го гледаме. Аре, Жоро, направи три кръчета с плюса. Да. Отивай да пиеш! Мале. О, майко! Голяма гадост! Пак трябва да правиш три кръчета. Голяма гадост! Не ги при. Отивай да пиеш, приятел! Отвратително ли е, а? Аз не съм пил. Леко с чашите ти, бе. Сега, Дълъг пас. Доу! Айде, пак. Айде, Жоро, отивай да пиеш, приятел! Пак кръчета. Не, първи път само, Жоро, не. Давай. Жоро, отвратително ли е? Май спи го, бе, дебел. Не със сила, бе, Жоро. Искам. Хора, направихме клипа 3 минути.